Започваме да правим погачата. Сложила съм 3 лъжички от тази мая, суха мая, с тази лъжичка. Към нея добавяме 1 лъжичка захар и около 100 мл вода, затоплена обаче. Разбъркваме, за да може маята да кипне. Така. Оставяме така. Покриваме с хартия и изчакваме малко. През останалото време, значи всичко, продуктите са готови. Отсяваме брашното. Въпреки че то е много финно това брашно, но въпреки всичко отсяваме, за да не се получат, за да може да бухне повече после погачата. Така. Така, отначало отсяваме половината от пакетчето. Прави се кладенче вътре в брашното. Даже можеш тук да покажеш, за да се вижда. Мен няма да не е проблема. Така, чупваме яйчицата. Като четвъртото яйце една чашка, ако обичаш. Четвъртото яйце отделяме от него само жълтъка, за да можем после да намажем продукта с него и каквото там останалото е нужно. Значи разбъркваме тези неща. Една лъжичка сол. Ето е солта. Солта я слагам в брашното наоколо. Така. Разбърквам. Олиото някъде до 3-4 лъжички. Обикновено това се усеща и наоколо. Така. Слагаме мазнината. В случая ще използвам масалцето после за намазване между корите, а тук при замесването само ще използвам това олиото. Сложили сме яйцата, сложили сме солта, която е сложила съм въдичката и олиото от 3 до 4 лъжички и сега вместо кисело млеко сипвам около 2-4 лъжички оцет. Понеже в момента не разполагам с забърквам, продължавам с бъркането, добавям кипналата мляка, изсипваме, доливам с останалите 300 мл вода, замесвам до получаване на бъркаме до получаване на средно меко тесто, което след като е готово, го оставяме да озрее около 20 минути, като завиваме същото с стреч фолио. Замесваме не много меко тесто и го оставяме да озрее. Така, готово. Ето, в такъв вид горе-долу. Слагаме го в купата, завиваме с стреч фолио и оставяме около 20 минути да
Месото вече е озряло. Пак наново малко го умесваме. Разделяме го на 3 малки топки и на 3 по-големи топки. Тестото е озряло. Разделяме на 3 малки и на 3 големи топки. И вече след това пристъпваме към оформяне на самата питка. Ето сега 3 големи и 3 малки. Пристъпваме към оформяне на питката. Започваме с първата кора, с първото топче. Точим до получаване на елипсовидна кора. Намазваме първата кора с олио и с маслото, разтопеното цялото пакетче. Разточвам другата кора по същия начин и я слагам върху първата. Така постъпваме с третата, като последната не се намазва отгоре. Последната кора ние намазваме с мазнините, само я лекичко напудреме с малко брашънце и пристъпваме към самото вязане. Започваме с оформянето. С плетенето. Така. Тази лента тук. Тази върху нея. Тази тук. Сирене да сложим, бе? Къде беше това? Малко да сложим за детето сирене. Можем и друго да сложим. Може и нищо да не се слага. Няма проблем. Въпрос на предпочитание. Но ние ще сложим. Така. Така, до оформянето изцяло. Плетеницата слагаме в средата, като умело завиваме във вид на охлюв. Ето това е, което се получи. Пристъпваме към оформянето на другите елементи. Чакай, не съм готова. Аз ще кажа. Значи, сега вече с една от малките топчици разточила съм кора, пак правоъгълна, намазвам обилно с маслоцето и следващия етап е завиване и оформяне на едно руло. Така полученото рулоце го намазвам пак с мазнина. Започваме с прорезите. И после оформяме клетката. Започваме с плетенето. От тук вземаме втората лента, отиваме тук, издърпваме и така получената плетка монтираме върху ролцето. Излишното тесто и така. А сега с оформянето на питката днес. Оставяме да озрее още около 20 минути до удвояване на обема. После намазваме и печем.